Хореографията за колко дена? За 3 дена я научихме. В Paradise Mall сме. Small сме. Аз и моята банда няма как да се объркаш. Знаеш какво ще се забъркаш, възвезди ще се отъркаш. За мен ще се зашиеш, как и те до мен ще биеш. С очи ще ме изпиеш, се опиташ да го скриеш. Каквото и да става, всичко между нас остава. Като теб няма такава, дами лава. Аз съм твоя бумеранг, всички знаят моя ранг. Мачкам като так, живее като тип мустанг. Моята БР сбива, като дреха ми отива. В ръцете ми заспива, спреха ми ще адресира. Момиче, армия, приказката дамия, като герой под Нарния. Всички те е мания. Като нощ и ден отива ти до мен. Ти си проверен и не си за мен. Света западях, да мечта не спря. И не се връщаш като нощ и ден отива ти до мен. Ти си проверен и не си за мен. Света западях, да мечта не спря. Ти си бумеранг, бейбе. Бум, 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 бумеранг. Ти си бум, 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 бумеранг, бейбе. Света завъртях, да те искам не спря. Ти си бумеранг, бейбе. Бум, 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 бумеранг. Ти си бум, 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 бумеранг, бейбе. Света завъртях, да те искам не спря. Ти си бумеранг, бейбе. Ще пипаме звездите, гледам право в очите. Яките сме по-добрите, дай ми ключа на мечтите. Пак ще умре. Така хора, това ми е грима today. Аз не съм готова ли съм върна? Защо? Пак не се накадри дихата. Това е страхотната ми гримярка, която ми даде да си оправя очета, нали, че кокото ми е под някаква критика. Как се казвате? Севи. Севи? Само Севи да кажа. Само да. Севи. Направена гримирана като нормална. Това е моята приятелка, която няма огромна очна линия. Това да се пръсне още един път за късмет. Пръскам си, за да мога да намира сече, защото аз се пота и сълза и всичко това. Не знам дори какво правя. По-скъва като изкуствено. Това ще попие. Знам. Юху! Това е вижда. Здравей. Здрасти! Това е човека, който има пак хайлайтера и пак контура. Контура. Много е това така. Какво е? Аз след това ще разказвам какво се случва. Така хора, изглежда много яко. Чакай малко. Фокусираш ли бе? Фокусираш. Окей, тук сме на събитието. Няма да снимам много, защото нямам памет. Здравейте хора! Ще се представиш, значи имам така една фен, където е много яка. Всички са яки. Така. Тук е пред сцената, чакам да изглежда, ама не дам кога. Вие сте първи, не сте първи, се чува. Как се объркаш, знаеш какво ще се забъркаш. Възвезди ще се отбъркаш, че не ще се зашиеш. Метрите до мен ще биеш, с очи ще ми изпиеш. Ще опиташ да го скриеш, както и да става, всичко между нас остава. Като теб няма такова, дами лава. Аз съм твоя бумеранг, всички знаят моя ранг. Мачкам като так, живее като ти мустанг. Моята БР сбива, като дреха ми отива. В ръцете ми заспива, дреха ми ще адресира. Момиче, армия, приказката дамия, като герой от Нарния. Като нощ и ден отива ти до мен. Си проверен и не си за мен. Света западях, да мечта не спря. Като нощ и ден отива ти до мен. Си проверен и не си за мен. Света западях, да мечта не спря. Ти си бумеранг, бейбе. Бум, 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 бумеранг. Ти си бум, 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 бумеранг, бейбе. Света западях, да те искам не спря.
Paga massa, tchau, tchau. Potencei, miau, miau. Potencei, stari, au, zdravo, zdravo, zdravo. Vodi iskakao, to meni puto čao, to vitamina nama kuru, ne prezaš tesme. MMA sense, zelo za sam ne sesme. Še budeš moj one, zato si kinomera. Nisi moja primera, zato si kinomera. Nisi moja primera, ne biću armija. Neka se da tamija, da te gore narija. Ej, te boli. Tebi noći den, divati do mene. Go, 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 go.